Само 75 са общо практикуващите лекари в област Монтана, като 20 от тях са в пенсионна възраст. За последните 5 години те са намалели с 12. Най-младият личен лекар в региона е на 47 години, а най-възрастният на 75. На този фон и в разгара на грипната епидемия, как се справят хората в малките и отдалечени населени места без лекар и без аптека? Биляна Борисова разказва. Тия са за сърцето, тия са за главата ми, тия са за кръвното ми. С тези хапчета започва денят на 71-годишната Силва от монтанското село Каменна Рикса. Ако пропуснете да изпиете някой от тях... Не, пия. Пия, защото веднага ме стега главата и инсулта иде. В село Каменна Рикса живеят около 60 души, няма хранителен магазин и автобус, а най-близката аптека е на повече от 25 км. Затова и хората се надяват да не ги хваща грипа. Сутрин пия мед с топла вода една чаша и може би и това ме спасява от грипа. Не знам какво е, ма го права. Лекар идва при тях веднъж седмицата, само в петък. Лекар, като го няма всеки ден да те прегледа и да ти каже какво ти е и що ти е, те си знаят, събират по една седмица и дойдат. Лекуват се с чайове, с... А болестите не могат да чакат? Болестите не чакат. Други търсят медицинска помощ в Монтана. Няма превоз с таксита, таксина там, таксина сам и така. Село няма нищо. Съседното село Чемиш, в което живеят по-малко 40 души, кметът понякога е и лекар и аптека. Как следите, здрави ли са хората в селото? Гледам, излизат ли, не излизат ли, пуши ли комина. И ако искате да не ви хваща грипа, хората от село препоръчват. Ако има здрав стомах да яде бел лук. 50 грама ракия да има ли? Е, то се знае. На обед 50, вечер 150. Всеки божи ден. За новините на Нова, Биляна Борисова.